И здравейте, потребители на YouTube, аз съм DoggyBG и сега снимам в един много готин сървър. Пише му в описанието естествено. Сървъра се казва Firecraft. Да. Има много години. Отскоро... Чакай аз малко. Има сървър много як. Отскоро играем, обаче мисля, готин е. Доста ни кефи сървъра. И нека продължим да... Тук е спауна, ще изпълням, това е админа Фреди. И кажете... И да тръгваме да разгледаме спауна. Идва и Skydark, идваш ли? Чакай малко. Първо да им покажем, че има два много яки плагина. Единия не знам защо снимам с... да. Има Residence плагин. Да, това е, че снимам с 30 FPS, трябва да си го настроя на повече. Извинете. Тук са информацията за RES и мисля да снимам често в този сервер, как оцеляваме глупости. Да. Тук са SMS услугите. SMS услуги има също. SMS, скоро ще добавят и ранг ютубър, така че... И тук Костовете за нас. Тук има ендър честове. Тук са... правилата, командите, не псувай, не спами. Тук има... И някои особено странни, не строейте конструкции едно на едно. И тук има команди Help и Labs. Добре, тихо малко, защото аз съм този, който снима. Не, тук са порталите. Да, тук готиното е, че всички портали са прави. В смисъл, портала за N да не е някакъв легнал да скачаш, си е нормален, най-нормален портал. Тук е шопа. Това е отвънка нашия спаун. Да, чакай, ще покажа. Де факто той не е наш, но на сървъра спауна. Тук е шопа, доста е скъпичък шопа, но сървър пак си е готин, а пари се събират много лесно, като убиете мобове. Като убивате мобове, да. Започвате с 35 долара, се вода. Ма то тук може да си купим такова ли бе? Да, може да си купуват армори. Жалко, че не мога да продадем. И ние не сме много богати сървър, имаме около 10 диаманта намерихме днеска. Да, точно 10. Защото ние днес започнахме, но това си е. Да, ела видим хел табелката, дет ни хелва, защото якото е, като нямаме храна, че може да си хелнем. Това е яко. И сървър мен лично много ме кефи. Ей го, тук е Warp Enchant. Енчантига, ето тук имате Repair Hand, какво да държите в ръка. Втория етаж не съм го разглеждал, явно Ender Chest, Anvil. Ела да снимаме на Warp Hill. Да, има безплатен репейр. Готиното и ще си репейрваме айтемите. Нека видим. Има безплатен енчант. И от тук нататък е спавна, където се оцелява. Нека да разгледаме малко. Да, по-късно в клипчето ще покажем всички лапове почти. Да, ще направим някаква мазна рекламка, ще го нареча. Много обичам те си кръща. Къде отидеме, маймуно? Напред вижте ми як е скин, смених скина, да. Къде си беше прати тъпа? Пращай. Якото в този сървър е, че не като всички други, когато... Иба малко зомби! Да? Ще потепам. Когато напишете тъпа и приемете, не чакате по 5 секунди, а директно ви телепортира. Защото той имаше един такъв сървър, обаче те го бъгнаха. В повечето тъпи сървъри трябва да чакаш 5 или повече секунди, за да се телепортираш и да стоиш на едно място, което е изключително тъпо. Да. Тук на някакъв плеер, яката къщичка, мен ме кефи лично. Да. Аз не обичам много да грифам къщички и да вземем работа. Майка кама на дъни. Кнолбак ми е дърги. Абе, ти си ходиш, аз трепа зомби мобовете след тебе. Чакай, че нямам movement permission за тази резиденция, как ще се измъкна. Глей, бъквам много. Аз ще хапна малко рутен флеш. Аз нямам нищо, само да си хелнах, после трябва ми дадеш и... Ето, ендърмен, аре да го отепем. Да, с камени мечове, я ми дай един ротен флеш. Аз имам айрон. Умри бе, говедо. Фък, избяга. Върни се бе, говедо. Ти къде си псува в клипа и... Това не е псуване. Внимай, голям пич. Да. И да молете онера за ранкове, защото се бамва. Това е във всеки сървър всъщност винаги, ама... Яки сървъра доста ни изкефи нас. Особено с командите. То те убили, бе! Чакай, ще ти взема. Биеме! Ей го! Ще сложа армора, сега да види това. Да фуя. Нацепи ме! Би го! Браво!
Удряй го в И краката. дай да се холмнем, да им покажем на другите зрители. Да. И Чакайте това е сега. нашия хом, тук сме варпнали на... сетнали сме си хома на някакъв стронгхолд. What the fuck, заби ми. И къде са Ай. диамантите? Да, лагна. Ето, диамантите са в мен, ето ще ги поставя в честа, можете Да, да и това са ни диамантите, ние преди малко ги изкопахме и да покажем ларповете. Ларп, значи ларп, Да, да започнем с enchant, чакайте. Енчант, ние ги показахме Енчант и Хейл. Ем, Мини геймсове има много яки. Enchant искам да се хилна аз за това. И си репер на тук малко глупости. Ето тук така. Warp. Елате и отиваме на Warp евент. Идваш ли, Skydark? Да. И тук са евентите, Event Room, тук Survival Games още не са го направили. Да, и Back тук to има Spawn. много яка игра. Block Hunt, криеница. Да, Това е Hide and Seek, извинявай. Да, криете. О, тук може да се бием, нещо, какво меле ще стане? Не бе! Ти какво си, бе? Бях 19 лео, беквам се и ми дай айтемите, дай ми Сериозно? айтемите. Дай ми беше- айтемите, тай да убием. Дай ми айтемите. Ще ги дам. Бързо сега искам да Ето, я аз кача. ще се Дай ми, убия. не бе, дай ми това. Не бе, ти си много зле, дай ми нещата, Въобще бе. става. Са. Да не ни пречи на клипчето. Абе, ей, маймуно. Маймуно, 7 левел съм. Аз си искам експито. Добре, ай стига, дай ми нещата. Аре да поканим лаповете, че няма време. Чакай. Thanks. Оставиме, че И съм да много. видим евент рума. Ей, кирката си забрах, чакай сега ще я взема. Къде е? Аз ще я взех. Влизай в евент рума. Тук е- Вижте колко мощен дай ми евент я. рум. Дай ми. Ето. Тук има една табелка. Welcome Другото, to аз event. за първи път го Погледнете го. Ние го Ба, виждаме. това се едно играш пейнтбол, бе. И като гледаме много готин. Много е голямо и е много готино. Има крепост, в която може би ще бъдат дропетенците. Ето има дропари и диспенсари, които ще изпускат айтеми буквално. Отиваме Warp Mini Games. Ние го показахме. Да, ама все пак. Ето тук Mini Games и го тук Mini Games и тия портали, дето ви ги показахме. Warp PvP не сме показали. Само да ни оттепат. Я. Warp PvP. То тук няма PvP. PvP портал. Има PvP портал. Го тук. След чертата сигурно е. Да, тук се фиргаме. Не падай. И да идем на последния Warp. Не. Warp Shop го показахме. Warp Shop. Има репер и енергия. И SMS да идем и тук SMS услугите. SMS го показахме. Да, знам и шопа го показахме. Все пак да Има идем. правила. Не използвайте хакове и не бягайте от PvP, иначе бан. Това не е някаква шега. Като не грифайте, иначе бан. Повечето хора грифат и не ги фащат. Но тук може би ще имаме по-отговорни админи, които често ще се занимават с... Да, предполагам, че има такъв подобен плагин. И мисля това да е от този клип. Да ходим се хелнем, да репернем глупости. Да, Ендърмена ми изхъби бронята. И най-вероятно в следващия епизод ще сме с Даймът неща, защото може би ще покопаем доста към 2 часа, аз предполагам. Аз копая по много винаги. Нещо като майнер професия си имам и поне ще сме с някакви дъма работи. И смятам, че Значи ако заснимам, спауна е като крепост много готино. смятам да снимам в този сървър оцеляване и такива глупости. И да, О, качвай се, качи се на покрива. за една снимка, за Да, F5, скриншот. чакай. Чакай, е така, ела, и без това трябваше да снимаме. Без нищо в ръката, ела, така. О, чакай да... Чакай. Ай, Чакай. без меч. За завършика на клипа. Готов ли си? Да, готов съм. Ама гледай напред, виж аз на къде гледам. И готов. Ама напред гледай къде аз гледам, бе, момче. И 3, 2, 1, скриншот. И готово. Това беше всичко от нас. Може би... Надявам се да дойдат хора. И ай пише има в описанието. Молим, когато влизате щом сте гледали нашия клип и влезете, ще ви помолим да споменавате, че сте влезли от нашия клип, защото така ще... Не дай, това хората да да си влизат. Така ще ни покажат, че им е интересно и да правим още клипове. О да, лайкайте, коментирайте, сабскрайбайте и чао!